Много притеснения, господин Безлов. Добър вечер. Добър вечер. Тихомир Безлов от Центъра за изследване на демокрацията. Сега, ако трябва да тръгнем от там, че днес беше отстранена по искане на главния прокурор Цацаров, шефката на Софийския градски съд Янева, говорих с един бивш прокурор, който каза, абе, тя изобщо не е ангел, не само заради черви, но и заради историята Белведере и не случайното разпределение на делата, но да не стане тя единствената изкупителна жертва. Да не се изсулят така нещата, бяха точните думи. Значи, между другото, това вероятно е най-големия скандал с съдия, бих казал. И сега аз поне не си сещам за толкова безпрецедентно, как кажем, безпрецедентно отстраняване на председател на съд, то Софийски градски. Така че това според мен е резултат не само от този много особен тип случай като черви, делото черви или там операция черви, не знам как се каже. Според мен е едно дълго натрупване на събития, ако погледнем във времето. Първо начинът, по който бе избрана, след това различни проблемни дела, които се появиха в Софийски градски съд и които се твърдеше, че се решават с влияние. И накрая, нали, тази нетипична и крайна реакция на един чуж посланник, която доведе до фактически до стартирането на моментната процедура, защото това беше преди черви, реакцията на посланник Докабан беше предпоследното. И всъщност капката, която преля, беше операцията или, както вие казвате, делото черви. Аз исках точно това да коментирам, нали, за този случай. Значи, както ако се опитаме да реконструираме кариерата на председателя на Софийски градски съд, не, тя твърдеше се, че тя започва с бившия вътрешен министър Цветанов. И всъщност това, което се оказва сега, изглежда, че така, председателя много бързо е сменил лагерите, бих казал. Точно по времето, когато вървят дела срещу бившия вътрешен министър, тя така доста по интересен начин и краен, бих казал, е помогнала на една незаконна операция практически. На кого е помогнала, господин Безлов? Аз този въпрос го задавах на Осман Октай, преди малко го зададох на Красимир Янков от БСП и на вас. Къде е тази копирана информация? Червей е системен проблем, защото някой имал повече от 300 дни достъп не само до масивите на Българското министерство на вътрешните работи, но и на информацията, идваща от партньорските служби. Затова тези 7 посланника бяха бясни и написаха това писмо. Значи, според мен, никой не знае какви са размерите на това, което се случило. Нали, не случайно ваши колеги е нарекаха на дупка. Тоест, възможно е да са много незначителни нарушението, но това, което е направено, т.е. този неограничен достъп до всички възможни бази данни на Министерство на вътрешните работи, точно това е големия риск за системата. Всъщност, даже не за системата, това е риск за всеки гражданин в страната, защото там има от данни за личните документи на хора през тяхната собственост и се стигне, нали, до криминални разследвания също, които примерно са без да кажем, повдигнати обвинения или свързани с така оперативни разработки, ако искате. Тоест, големият проблем е, че никой не знае размерите на щетите, само разбираме колко така с сериозни възможностите на този, който е организирал операцията. Дали ще бъде научена някога, разбрана истината? Аз лично съм скептик, нали, че хората, които са участвали, биха свидетелствали срещу себе си. Това е възможно да се стигне до някакви повече детайли, но това, което виждаме в момента, и то очевидно, че няма как
изберете специално определени места в страната, където се знае, че няма, да кажем, логове на компютрите или няма камери от предсистемите, и по този начин да се избегне възможността след това да се разкрие какво е взето от системата. Добре, много ви благодаря. Това е тема с продължение и с вас ще коментираме в студиото. Само малко да се събере повече информация. Тихомир Безлов от Центъра за изследване на демокрацията.